Знаете ли защо сте дебели? Знаете, защото сутрин не се храните. На обяд пазите диета пред колегите, а вечер, когато се приберете вкъщи, озверели от глад, се наяждате без никой да ви види. Това е най-добрата формула за трупане на излишни килограми. А знаете ли защо е така? Защото тялото сутрин е настроено за битка. Има нужда от енергия. Когато не се нахраните сутрин, тялото си казва: нямам доставена енергия, затова ще мина в режим на стендбай. И следващите хранения, когато ги направите, тялото вместо да преработва храните и веществата, които е приело, почва да ги складира, защото не знае кога ще получи отново храна. Затова най-важното хранене е сутрешното хранене. Закуската. Никога не я пропускайте. Когато пропуснете закуската, следващите хранения стават по-интензивни, с по-голямо количество храна, като най-вече вечерното хранене се превръща в пиршество. Това е най-вредното, което може да направите с вашето тяло. Защото вечер, нахранвайки се с много хранителни вещества, като въглехидрати, мазнини и протеини, те не се преработват от тялото, тъй като то е мързелива структура и вечер си казва: аз няма да работя, защото трябва да спя. И всичкото това просто отива под вашата кожа под формата на масно депо или под формата на задържана вода. Като тези компоненти са основните компоненти на образуването на целулита. Ако все пак ви е трудно да промените режима си на хранене, но искате да отслабнете, да изгорите мазнините и да изгоните съдържаната вода под кожата си, с което да унищожите и целулитът или така наречената портокалова кожа, има решение. Решението се казва BioDry. BioDry е продукт съставен от два компонента. Единият компонент е ацетил-L-карнитин. Не се заблуждавайте, това не е L-карнитин, познатият ви, а ацетил-L-карнитин. Ацетил-L-карнитинът е метаболит на аминокиселината L-карнитин и е познат от не повече от 20 години. Разликата между L-карнитинът и ацетил-L-карнитинът е, че ацетил-L-карнитинът гори мазнините без да има нужда от физическо натоварване. Гори мазнините дори когато спите. Другата съставка е екстракт от бяла бреза. Екстрактът от бялата бреза има диуретично действие, което се изразява в изгонването, общо взето, на подкожната вода, задържаната подкожна вода във вашия организъм. То предизвиква по-често ходене по малка нужда, респективно пиене на повече вода, като това е единственият алгоритъм, при който се изгарят мазнините и се отслабва по натурален начин, без да се взимат допълнителни стимулиращи съставки. Дамите са по-предразположени към задържането на водата под кожата и респективно на масните киселини и масните депа. Тъй като те са по-сложен организъм, те са предопределени от природата да раждат, а масните депа и въобще задържаната мазнина под кожата е допълнителна енергия за тялото, когато се появи новият организъм или новият живот в тях. Затова те трябва повече да обръщат внимание на храненията, да не пропускат по никакъв начин закуската и да вземат по-често BioDry, за да не се притесняват от това как изглеждат на улицата. Голяма част от случаите отслабването се извършва единствено и само с диета. Но за да сте здрави, за да е здраво вашето сърце, трябва да спортувате поне 2 пъти седмично, като в тези 2 пъти седмично трябва да карате сърцето да работи интензивно поне един път, т.е. да правите кардио. Защото кардиото е най-важният, то затова се нарича кардио, е най-важният момент за сърцето. Защото сърцето също е мускул, който има нужда от тренировки. И когато правите кардиото, сърцето работи 2 пъти по-бързо, но изгаря 2 пъти повече мазнини. Тоест, той изгаря тези мазнини, които са под вашата кожа. И за това им помага ацетил-L-карнитинът.
Ацетил-L-карнитинът има две основни функции. Първата функция е да отиде до масното депо, да извади наситената масна киселина и да я закара до митохондрия на клетката. В митохондрия на клетката се извърши биохимичния процес, при който наситената масна киселина се превръща в ненаситена масна киселина, след което тази ненаситена масна киселина се хваща от същия този ацетил-L-карнитин и се кара към сърцето, защото ненаситените масни киселини са единственото гориво на сърцето. Много често човек оправдава себе си и действията си чрез взимане на определени хранителни добавки, като си казва: да, аз взимам хранителни добавки, не трябва да правя никаква диета. Напротив, когато вземате хранителни добавки, трябва да правите хранителен режим, защото не може чрез кебабчета, кюфтета и тонове бира да си помислите, че може да отслабнете или може да извадите хубава фигура. Продуктът BioDry е още във фаза на производство и ще излезе края на месец юни. Сега може да го поръчате предварително на половин цена. Побързайте, бройките са ограничени.